Добър 4. Завършва Илиан Вергилов Стефанов. И с добър 3.54 завършва Огнемир Кирилов Славчев. Това ще дадеш подарък. Да я вземеш, после една тя данка дадеш. Неща, които има, да оправят и да се оправят за това. След това, останалите класове, класните ръководители, които... Бъдете, Керенче, бе. Мерси, бе. Ето се сега, новите. Ей, тук на този чал са. Ей, на онзи джаме. Коля, снимай го. Коля, снимай тъй на къде. Мерси, Калине. Рода, папа, да чуваш. Свой кръв, папа, тишко, кръв е. Кръв, кръв е на вода не става. Никога. Никога. Тия цвета за директора специално? За директора специално. Ауе. Защото, като представите себе си добре,